Пловкарският риболов преживява своя ренесанс. Достатъчно е само да помисля за тръстиковата стена зад мен, където може да се практикува риболов на шаран с плувка сред тръстиките, или ако се сетя за откритите води, за риболова на костур с плувка в балатон, и в двата случая е полезно. Това е един качествен, издръжлив плувка, който ако свети е двойно по-полезен. 4 нови плувки обогатиха продуктовата гама на Халдорадо. Продуктите с фантазийното име Ни Лед се предлагат в размери от 6,5, 8, 10 и 15 грама. Характерно за всички е изключително издръжливото тяло, здравият карбонов прът, металната изключително здрава въртяща се халка в края, която гарантира сигурното закрепване на плувката, както и изключително добрата и отчетлива видимост. Това е дебелата антена, която е отцветена в червено и жълто, която е гарантирано добре видима при всякакви светлинни условия. Какво се случва, когато се стъмни? При повечето плувки се опитваме да поставим или на сила да закрепим някакъв светещ патрон на върха. При тази плувка това не е необходимо, тъй като всяка антена може да се развие. След като премахнем антената, се вижда, че тук има малка литиева батерия, която аз вече съм поставил в тази плувка. Ако я обърна и я поставя по този начин, много внимателно, без да променям нищо друго, плувката започва да свети, което, разбира се, сега посред бял ден не се вижда добре, но щом се стъмни, се вижда отлично. Плувките се предлагат в тази изключително издръжлива, прозрачна, но гарантирано предпазваща плувката пластмасова тръба, и до всяка плувка има по една литиева батерия, опакована отделно, която, разбира се, ако искате да използвате, трябва да поставите в плувката. Ако тя се изтощи, а за това трябва да минат доста нощи, но ако все пак се изтощи, няма никакъв проблем, тъй като в нашия асортимент тя се предлага и може да бъде заменена.